цялата тази героична действителност е в контрапункт на другия герой. Така наречено от авторите Добчев и Стефан Иванов, протагонист тръгнал по родословната кръвна нишка, за да стигне до пупната си връх. Героят ожидан с интелекта на Теодор, във вълнувания, но и в непрекъснато единоборство, препраща към автобиографичната книга на Елиас Канети, роден в Русчук, станал много лауреат за литература през 81-а заради ранните си спомени. Спасеният език и прочетата му е.